Здравейте хора! Днес ще ви апдейтвам относно това как върви подготовката, как вървят нещата в личен план, как се справям, как се чувствам. В общи линии всичко в личен план, което трябваше да върви по вода, се обърка. Абсолютно нищо не върви по вода. Абсолютно всичко е в момента пълна каша. Непрекъснато ми се налага да разменям планове, защото все нещо излиза, все има някакви малки ежедневни пречки, които ме бутат или ми пречат под една или друга форма, което е малко кофти. В момента се изнася. Препокриват ми се разни дати. Отделно имам курсове, които са онлайн относно треньорство. Имам други курсове, които са свързани с дигиталният маркетинг. Започвам също така и университет. Отделно в момента организирам всичките неща покрай двете състезания, които не са никак малко. Към федерацията, първото, което трябва да си заплатите членска такса, която е за това, че се състезавате в тази федерация, след което трябва да се запишете за съответната дивизия, в която излизате и класовете, към които искате да се пуснете. След това трябва да си запазите час за грим, час за прическа, час за тен, като тенът, разбира се, е няколко слоя, 3 слоя, както и мисля, че има последни детайли, които се правят на сцена. Съответно има много неща, които не са ми ясни, защото тепърва се сблъсквам с подобно нещо, тъй като да, излизала съм на IFBB, но тук нещата стоят по по-различен начин. Самата организация е друга. Преди ме е боядисвала и приятелка, сега ще си запазя час за тен. И в двата случая, т.е. аз в момента имам 2 състезания, може и да имам трето, но на този етап мисля да ги задържа 2, пък да видим как ще се справя с тях и как вървят нещата. Малките ми племенички дойдоха на гости, заедно с техните мама и тати. Можете да си представите с 2 малки деца какъв пълен хаос беше. Къщата не беше с краката нагоре и главата надолу. Къщата беше завъртяна в торнадо, разбита, струшена, унищожена и отново някак си съградена. Но така е с малки деца, няма как. Те пак се радвам, че успях да ги видя, макар и за кратко време. Обаче пък това ми попречи, понеже не можех да си стегна багажа, защото нямаше къде да се стъпва, въпреки че апартамента не е малък, но все пак просто с деца винаги е така, навсякъде има играчки, всичко е разпръснато, разпиляно, все се готвят някакви манджички за тях и така нататък. Но това е напълно нормално нещо. Забавих се с започването на багажа, понеже кака и бати дойдоха, те пък бяха пътували много време, трябваше да починат. Тягам багаж може би 10 часа. Не знам дали съществува такава фобия, но ако съществува фобия от това да се оправя багаж, аз определено имам такава фобия, наистина. Дори да ви изглеждам спокойна в момента, всичко ми кипи, понеже все пак нещата, с които се сблъсквам, са нови за мен. Доста от нещата не знам как стават и другото, което е, че в бодибилдинг състезанията аз се опитвам да намеря нещо, но ми е много трудно, защото тук трябва да си като някакво ЦРУ, относно намирането на някаква по-подробна информация, самите състезания, на които искам да се пусна. Не съм излизала и на състезание извън България. Честно казано, това беше една от главните ми цели, една моя мечта и в момента съм на път да се я осъществя, а именно да стъпя на сцена извън България. И макар всичките премеждия, препятствия, аз съм напълно наясно, че щом тези препятствия са тук и ми се случват, те са с някаква конкретна причина и някаква цел. Опитвам се да не се притеснявам чак толкова много. Разбира се, това са емоции. Аз не мога да си кажа голяма работа. Но се опитвам да се настроя положително. Сега дори да започна нещо да се тръжкам, да ми е кофти, да ми е гадно, какво ще постигна? Абсолютно нищо. Съответно, има ли смисъл да го правя? Не. Гледам нещата, които са под мой контрол и гледам да контролирам тях. В случая мога примерно да се забързам с управянето на багажа, мога да изместя някакви ангажименти. Каквото мога да направя, го правя. Аз знам, че давам най-доброто от себе си в този случай, а пък нещата, които вече са извън мой контрол, случили се. Как гледам да процедирам в такава ситуация? Окей, ситуацията е следната. Да, не е най-благоприятната за мен в този случай, но какво мога да направя? Вариант 1 да седна да се тръжкам и да мрънкам. Вариант 2 да се събера и да гледам максимално оптимистично над нещата, за да може да свършвам с задачките и с ангажиментите колкото се може по-бързо. Да, много неща се объркаха, но в крайна сметка това е положението, в което се намирам и гледам от тук насетне какво е следващото нещо, което мога да направя, че да оптимизирам всичките неща, които се случват. Тези неща ви ги споделям, защото хората в интернет виждат хубавата визия, която е на завършеният атлет, който се състезава и си казва колко е яко, колко е готино, а всъщност искам да ви покажа и реално как стоят нещата, че има много работи, които може да се объркат, че има доста препятствия, доста перипети, през които човек трябва да премине. Вчера, между другото, се чувствах доста гладна. Днес сутринта даже ми беше зле и въобще не можах да се наспя. Котката ми по принцип е изключително тиха, спокойна и точно тази вечер, когато трябваше да си оправям багажа и така нататък. И не спря да мялка цялата нощ, съответно аз почти не можах да спя. Също така вчера си бях изяла последното ядене, може би към 6:30, аз си легнах към 1 някъде. И всъщност бях наистина доста гладна и го карах на чайове, общо взето. Не можеш да заложиш глада по този начин, но пак е
някакво претапяване, ако мога така да се изразя. Ходих и до приятелят ми, за да ме боядиса, понеже, разбира се, всичко съм си оставила за последния ден, why not? Понеже той пък имаше страшно много работа, нямаше как той да дойде. Като са малките тук, той не може да си работи на лаптопа и напълно го разбирам. Поне с това той успя да ми помогне. За хората, които се чудите кой е моят фризьор, моят приятел. Само остава и да го науча да ме гримира и просто е перфектен. Да, в общи линии в ежедневието се случват някакви пречки, някакви препятствия, през които преминавам, но за сметка на това гледам максимално да съм положително настроена. Най-малкото, което е за хората, които се занимават с бодибилдинг, дори да се случват някакви такива неща, това е нещо напълно нормално. Случват се обстоятелствата, има неща, които просто не зависят от нас. Окей, гледаме от тук насетне как можем да действаме, че да оптимизираме колкото се може повече процеса, тъй като вече съм към края на подготовката и вече, разбира се, съм доста по-гладна, по-изморена и все пак съм изключително благодарна и щастлива, че това се случи в края на подготовката. Аз в момента буквално съм малко под 3 weeks out, което е прекрасно, защото има момичета, които гладуват за много по-дълъг период от време, а при мен нещата са максимално healthy, което мен напълно ме удовлетворява и съм супер щастлива за което. Но това, което иска да кажа, разбира се, все пак глада си дойде поне в края на подготовката, не в началото. Никой не ни е виновен за това, че ние сме решили да се занимаваме с бодибилдинг. Не трябва дори да има нещо, което ни ядосва, да си го изкарваме на близките ни, защото те нямат абсолютно никаква вина. Това е решение, което ние сами сме взели и ние го правим, защото обичаме това нещо, харесва ни и всъщност да се състезаваш е голяма привилегия. Аз съм изключително щастлива от този факт, че имам възможността да се състезавам и съм много благодарна. Дори нещо да се напрегна, да се притесня, да се изнервя и така нататък. Гледам така да си поема дълбоко въздух, да си преброя до 10. Не ме разбирате погрешно, дори да ви изглеждам в момента спокойна, наистина някой път ми се реве. Нали, не е да се обърка едно и две неща. Всичко се обърка и дори в ежедневието се случват някакви дребни неща от сорта на това, че от Спиди, да кажем, не можаха да ми изплатят парите, после трябваше да ходя втори път. Трябва да се преместят някакви ангажименти с някакви хора, други курсове се местят. Вчера, например, се шла разпря да работи, щупих си нокът. На каста на Lidl един котичи се беше спукал и беше омазал всички останали продукти. После трябваше да питаме служителите да ни помогнат. После трябваше пък да ходим до друг магазин, се оказа, после пък до някъде друга. Да имаме проблеми с вратата, така че се заключих отвън, не можех да си вляза в къщи. И това са, нали, някакви дребни неща, обаче то просто като се насъбере и като е непрекъснато и отделно знаеш, че в по-голямата картинка също се объркват нещата. Разбира се, че си притеснен, разбира се, че не ти е най-приятният момент и то, особено когато, айде да беше станало по-рано, няма проблем, ще се оправим. Обаче проблемът е, че става точно в края на подготовката, когато трябва да съм максимално спокойна, максимално много да се възстановявам. Аз дори преди няколко дни даже от напрежение, от притеснение не можех да спя и просто станах в 5 часа и почнах да мисля някакви неща, да оправям някакви ангажименти. Това са нормалните неща от живота, както вече казах. Просто гледам да мисля максимално рационално, адекватно, да се фокусирам върху това, че съм на път да сбъдна една моя мечта, което в крайна сметка е най-важното нещо и даже смятам, че след като премина през всичките тези препятствия, които са в момента, ще бъда много по-щастлива и много по-удовлетворена от себе си, защото ще знам през какво съм преминала. Цялото това нещо ще бъде едно доста готино приключение, така че ще ви държа в течение какво се случва, как протичат нещата. Надявам се лека по лека да започнат да се нареждат, но това ще го разберем на по-късен етап. И това е за сега от мен.